дами и господа. Този поздрав е специално направен за Христо Патрона от неговата съпруга Севда, като казва, че той е пин-кода на сърцето й, като казва, че много го обича. За най-добрия в Карнобат, за човека, който обиколи цяла Европа, най-силния с най-голямото сърце, вали гърми на Христо Патрона, все му върви. За най-големия, за Христо Патрона и съпругата му Севда. Хайде, брат ми Христо, права Бавардан и Германия. С класа с Мерцедес яша права Христо Патрона от Карнобат. О, Христо Патрона си боса на Германия. Всяка майка Христо Патрона не ражда, той е вълк единак. И Симон Будбари фамилия, Капа Бара в Тумен. Вади гърми на Христо Патрона, пак му върви. В Германия и Карнобат той е човека. Канади Кемтут права Христо Теромняса е Севда, е душманер му Дардана. Постигнал всичко. Има жена и най-красивите деца. Вали гърми бизнеса, много върви. Жена му казва: слушайте, душмани, не можете да се борите. Моя мъж Христо Патрона е машина.